гледате, гледате да сте някъде по средата на възрастовата граница. Тоест да не сте в горната граница, за да не вие само да сте. Защото тук има опасност, да не знаем достатъчно езика в това ниво, да няма за какво да се говори. И вече тръгвайки от там, да, сега. Това предложение, това е част от който прави целогодишно и освен, да кажем, по-интензивно може да ни предложи някаква специализирана писане да следват по-специфично. Така че, да, ако искате, ето вземете с чашчица, да. Като пак ще ви дам на колежката